сменяме дъното, отзад се е отворило. Как го правиме? Намираме резервно дъно, сменяме го, опушваме пчеличките. Сега вече е късно, заклеено е, но го видяхме на последния преглед. Отпираме корпуса, леко и внимателно. Пчелите може би ще са малко агресивни. Слагаме го на другото дъно. Слагаме на другото дъно и показваме дефектиралото дъно. Ето, излиза цялото дъно напред с почти 1 см. Ето, това трябва нещо да се коригира, за да може зимата да си зимуват както трябва. Коригираме го и връщаме корпуса с пчелите пак на това дъно, за да може спокойно да се работи. Виждаме, че също така мушицата го яде. Кошер на 2 години. Да. Мога да кажа и на кой е, но да не излезне така, че правя антиреклама. Но колегата е от Велинград. Ето. Да. Мушица на 2 години. Този до него е 68 година. Да, ето е мушицата на 2 години, а този е 68 година. Зеления. Може би е по-здрав от този. Едните са на 45, на 47-8 години, другите са на 2. Това е.